То вече хора, днес ще правим много яко видео сега. Хора, ще играем на Roblox. Нека първо да завърите. Айде, много си бавя. И пак, ако някой... Най-накрая, че никой не ме блокира. Само 15 приятели. Айде, ще играем на Пънгейбен. Ще ви кажа една тайна. И ако не знаете, абонирайте се за канала. Абонирайте се за канала, сложете един лайк. Айде бе, 2 часа се срещате нещо. Хубаво. Ето на мене. Play. О май гад! Какво е това, Господи миле? О май гад, аз така не се обляках! Защо не се обляках така? Не се майтапям. Защо съм така и ще се гръмна, аз ви казвам. Най-накрая, Господи, дори. То винаги така се включва, става. Абонирайте се за канала, служете и лайк! Хора, 1000 часа ли ще го чакам този, бе? Хайде, много си бавен. Сега, хора, ще се обличаме. Не той. Това ми е любимото. Това ми е любимото, хора. Ето. И тези. Ето каква коса има. Сега да си намеря къща и ще ви покажа тайната. Ето моя любима. Не, съм с някой съсед. Не. Ето как. На 14. Ето. Ако виждате. Ето 14 натискам тук. Моята къща ще е детска. На моята площадка къщата, любимата. Ето натискам този бутон и бягам бързо на това човече. Как се спаун? Как стана така? Хора, извинявам, че тези са изключени, но ще ги поправя. И... Не падай, бе! Пикло! Така ще се направи къщата. Хора! Каква къщата се направи, каква бояде и аз... Чакай, ще направи някакви човечета тук. Ще напиша Холси. Аз не е Холси. Ще напиша Хоме от дома. Бе, много си бавен, бе. Хора, 1000 часа ли да го чакам тоя, бе? Айде, бе, ще бия. Най-накрая се появи. Хора, ще го бия, аз ти казвам. Господи мили. Хора.
Защо не може? Не се гръмна вече. И защо направих и кратко? И кратко. Кога да направя ето така. Стана... Вярай, няма да му правя такова. Хора, много ме бавя, защо? Ето заключвам. Но той има гол, боже господи. Не, няма да вървя. Ще имам кола. Да, кола. Айде бе. Не. Хора, направо гледайте как стоя. Не, всичко свършихме. Направо... Майко, как стоях до тях. Добре, чак го ми така. Да, сама си говоря. С таблета си говоря. Абе, защо? Защо така? Хора, много големи музики бе. Моите ми песни! Защо на никой не стават такива песни на мене, бе? Давайте, абонирайте за канала! С главата ти. Много е бавен, хора, се гръмна. Аз ви казвам! Ти му рънкаш. Зави бе, тъп кола! Хора! Хора, не, аз се гръмна вече. Абонирайте се за каналите ми и да имате известия, когато качвам канали. Аз канали, бъркам думите, хора! Когато качвам видеа, и аз канали. Това е полицията, ако знаете. Тук има много яка игра. Ако искате ви да си изтеглите Roblox, изтеглите си го, не ме интересува, който искате правите, абонирайте се. Искам само да абонирайте за канала. И това. Айде бе, бързо, карай бе, ей! Маймун. Има да братушетка, те не са ключи. Чакайте хора, чакайте. Къде си, Матено? Тетке, ти ли си? Малко бебче. Ето я тази. Майко, чакайте. Махам за къщата. Ето. Дайте 5 за музиката, бе.
Ето да го махна. Гадоления. Не вече се нахабличе. Не бе тук. О, Тедо, ти ли си, ма? Къде си, ма, Тедо? Тук има и китайци. Не. Мама, намали. Къпи балсамо, кучу цървамени, къде помън. Това са капа, кумпи. Хора, защо? Това са? Трябва да ти са изключвани ли? За товарене на приложението. Защо, хора? Сега трябва пак. Иска на първи март как ще се обличеш, ма? А? Как ще се обличеш? То ще е студено. На бак си взимам децата. Хора. Ще се гръмна. Хора. Това е моето видео. Чао. До нови срещи. Абонирайте се за канала. Само това искам.